но кучето, което вдигаше най-много кръвното на тимата, се наричаше Бойко Пожарникаря, или както беше известен в средите Боко Тиквата. Той вървеше подир брадатия като поглисар. Изгради под неговото крило огромна охранителна фирма и Ипон. Съществуваше като паразит, залепен за тялото на организацията. Двамата с Маджо заложиха на този кон и с него смятаха да спечелят всички надбягвания. Ще се развиват хората. Хората се развиват. Дълбоко в душата си пашата си оставаше милиционер. Основните му бригадири също бяха бивши служители на МВР и будеха отвращение от димата, който открито ги наричаше онези брадати селяци. Великоатуриста набързо се прочу като един от най-големите химици. Стигна и надмина 120 кг живо тегло. Ходеше като мечок. Бяха го уволнили от жандармерията във Враня и стана охрана на един бар. Там също се издъни. Двама селяци го пребиха от бой пред дискотеката. Опитаха се да му счупят ръката, обаче тя беше толкова дебела, че в крайна сметка не успяха. Другият бригадир на пашата бе известен като Жоро Плувката. Работеше в Бой, службата за оперативно издирване на МВР, и като такъв го внедриха сред първите ченчеджии на Магурата. Вкара в затвора много от най-яките ченчеджии. Ако пашата не го беше прибрал, сигурно щяха да го убият. Но кучето, което вдигаше най-много кръвното на тимата, се наричаше Бойко Пожарникаря, или както беше известен в средите Боко Тиквата. Той вървеше подир брадатия като поглисар. Изгради под неговото крило огромна охранителна фирма – Ипон. Съществуваше като паразит, залепен за тялото на организацията. Двамата с Маджо заложиха на този кон и с него смятаха да спечелят всички надбягвания. Ще се развиват хората. Хората се развиват.